Нещо сякаш ти приседна. Някой май усеща стрес. Но кой е с думата последна? Сети се. Познай. Какво се прави с предател? Страхлива, малодушна твар. Прекършваш го. Довършваш го. Това е мой трик стар. Прояви неподчинение. Не заслужавам милост, но ако имате милост в сърцето си, моля ви, пощадете нея. Навярно пак ще се повторя, но няма в мене грам вина. Нима очакваш се да споря, казваш ми да съм добра, но няма бъдеще доброто, няма да спаси света. Целята е без значение, щом следвам целта. Най-забавна е тя, вечно прав си, щом си на трон и правиш всичко, което решиш. Просиш милост, но знам друг закон. Тук пред мен ти на колене ще стоиш. Сега бих могла да ти простя и дори да си вървиш, но къде има в мен сърце, живо ли е то? Честен въпрос, признай, всичко е честно до край. Може би ти си чул, че блести красотата в нежна душа, но това е противна, грозна лъжа. Трябват куп, диаманти, златен прах, даже трън. Всичко е сила и това е закон. Вечно прав си, щом си на трон, и кой срещу мен ще върви? Лош по нрав си, влизай в тон, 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 че затвор те грози. Хайде направи избора свой, довърши този план мой и познай, кой ще е безкрай, горе на върха. Кой на този свят е с върховна красота? Дакъде към мен, не друг, Капитане, претърси гората, намери Снежанка и не се връщай без нея. Кой сега е по-красив?